думата да е коректна. Да. Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги народни представители, уважаеми колега Байрактаров! Както винаги, пак не сте разбрали за какво иде реч. Ние не искаме да се сменят имената. Искаме да се възстановят имената, които са били преди да починат тези хора. Мога да ви дам пример. Моята баба почина на 90 години, 1986 година. Тя почина с българско име. На гроба трябваше да напишем едно име, което нито родителите са й дали, нито до 90-та си година тя е имала такова име. Редно ли е в момента в ГРАО да съществува картон, на който да пише нейното истинско име и с червен химикал задраскан, и с червен химикал да е записано едно българско име и това да продължава да стои така? Редно ли е? Според нас това не е редно. Затова предлагаме законопроекта, но кой да го прочете, кой да го осмисли и кой по принцип да знае какво прави.